беше на зебра? Да, за първи път в България се случи преди години с нещо 12 часово. Нищо. Той ги нади така, като пие две ръки и ки. Стига бе, И изобщо не знае Да, какво. кой каза две ръки? Ай, две ръки, идват ръки. Стига бе, спи ръките на хората за сватбата, бе! Куме, бе! Няма да... Свата! На здраве! Кажи на здраве на хората, бе! Айде, целувки, горчи! Скъпи младоженци, от днес започва да гори едно огнище. Каква е рецептата за семейно щастие? Половин килограм кайма, 2 глави лук. Да, това беше за кюфтетата, но и кюфтетата са част от семейното щастие. Семейство без кюфтета е като кюфтета без семейство. Семейство без кюфтета е като... обичайте се и както е казал народът, аз година булка, до година кредит за апартамент. И така, ти, Гошо, взимаш ли? Да. Какво да? Гошко, дръж се, моето момче. Добре, приемете го като ваш законен син. Дата! Айде, още един идиот семейство. Това е. Геннади, стига простоти, бе. Не се прости, баща му каза, че е идиот. Ти баща му не го гледай. Баща му е идиот. Ти голем идиот. Ти си. Взимаш ли Гошо за свой законен съпруг? Да. Приемете я като ваша законна дъщеря. Ела на татко. И накрая един съвет от мен като готвачка на човешко щастие. За да е щастливо едно семейство, фурната трябва да е на 220 градуса, а грила трябва хубаво да се върти вътре. Хайде, честито на младоженците! Чаша смет, тебе ти е ред, куме пълна чаша смет.